Преди да започна с това видео, искам да кажа на любителите на книги, че в OZON.BG се провежда онлайн панир на книгата, като може да намерите вашата любима книга с отстъпки от 10 до 70%. Освен това, ако използвате карта Visa за закупуването на книга, ще получите допълнителни 20% отстъпка. За жалост, нашият промокод пакта не работи, но вие все пак може да го използвате, понеже по този начин ще помогнете на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на God of War. Тъкно започвам, а вече ме атакуват. Няма що. Това са гадни уизарди. Охо! Дойдоха и тези червейчета. Така ли? Ей, детенце, помагай. Така. Елате ми тука сам. Чакайте, че ме дразните. Трябва да се отърва по възможно най-бързия начин. И кученцата, ако мога. Оу, това нещо обаче е здраво, бе. Така, добре, умря едното. Имаш още едно май. Сега ще видим. Нещо ме атакува отзад, предполагаме то. Не знам, дете, атакувай ти. Ау! Този обаче му оцели. Ела тука. С тебе приключих. Да се кача тук горе. Охо! За малко да му целиш. Ма не ти се получи. И накрая теб. Кой остана? Има ли още? Чувам някакви звуци. Уау! Къде са, бе? А, ето го. Ще се опитам да го стънна, когато наближи. Чакайте. Идва. Откъде ще дойде обаче? Ето го! Стой тука! А, измъкна се пак! Ей, бе, тия са много гадни, значи! Спипах те! Така! Вземам всичко възможно. О-о! От тук ли ме хвърляш някъде, бе? Аха! Ето оттам! Не ми стига брадвата? А, стигна, бе! Добре, убих го! Сега мога да го отворя. Предполагам, ще имаме материали или пари. Така, пари взехме. Сега, ние сме на тук. Хайде, сине! Оле-ле, пак ли тази глупост? Така, замразяваме. Изчакваме да се махне ефектът и вещица. Имаме проблем обаче. Ние сме на там, тя отиде на там. А тук дали има нещо? Охо! Има съндък. Добре. Чакайте. Първо ще минем за него. Знаете, че те са важни. Могат да ни помогнат. Оу! Щях да се завръв това нещо. Така. Готово. Отваряме. Тук очаквам материал. Взехме Arcane Bracers. Така. Нека го видим. Това ще ми помогне за кулдауна с 5, но ще ми намали дефенса с 8, така че предпочитам да не го слагам. Така. Сега трябва да се върна. Ох. За малко сам да си пусна тук отровата. Охо, пари. Да си ги взема. Така. Нямам идея колко имам, но не ме интересува. Когато стане време за апгрейда, просто ще видим там. Така, замързяваме и това. Пускаме. Ох, колко ги мразят тези простоти. Само ме бавят. Ние по принцип сме наляво. О-о. Ей, сега ще те разбия. Да, ще бъде малко трудно да те разбия обаче веднага. Аре, де! О-о, брадата не е в мен. Абе, тя си диша в това. Аз не мога да дишам, така ли? Той не е честно! Ще трябва да се бия с голи ръце. Ох! Ей, са те, хванах. Давай, дете, давай, дете. Ти си. О! Още една стреличка. Е, няма лучи ли, бе? Ето сега. Браво. Добре. Ами, ето че я ступахме. Отнеми доста време да се занимавам с тази глупава вещица. Това тук не мога да го направя нищо, така че да се запътим към пещерата. И да видим какво беше онова там, което открих. Така.
Аха, това е заключено. Ами, хора, нямам идея, затова просто продължавам напред. Не мога да се занимавам с такива странични неща, които може да ми отнемат доста време. Знаете, по всяко време мога да се върна и да си го мина. Така. Бях фул. Нямаше нужда да го използвам, но... Аз обичам просто и така да си ги натискам. Вече сме на 160 метра от нашата точка. Доста сме преминали нече от картата. Ето сега ще ви покажа. Не е толкова много, но не и толкова малко, като се замисля. Тези пък какви са? Така. Ами, ще се бием, значи. Ела тука, бе. Приятел. О, какво комбо. Този гърми пък. Ау! Мислех, че ще ми даде някакви кинти. То пък взе, че се взриви. Добре. Ще знам вече. Мога да го използвам в моя полза, а не срещу мен. Както тук ще направих. Някакви други неща за вземане. Тук нещо имах май. Не, това е за надолу. Аха. Трябва да взривя тези глупости. Е, стига да оцелих го. А, добре. След като го взривих това. Ето тук също има едно за взривяване. Този път не го оцелих наистина. Бум. Готови сме. Дайте да ги отворим. Ето такива бонуси обичам. Имаме Arcane Shoulders Wraps. Добре. И от това тук, нека видим сега какво ще ни се падне. Ще мога ли да го отворя от... Чакайте. Така. Първо трябва да взривя онова там, за да не бъдат две. Нещо обаче не мога да го оцеля много лесно. А, готово, това го взривих. Сега това да се хилна. А, не го ли замразих, бе? Нещо съм много крив днес. Това не е хубаво. Отваряме. И... Надявам се на нещо добро. Charge of the White Bear. Това искам да го видя. Ето какво представлява Charge of the White Bear. Мога да си избера дали да използвам това или това. Предпочитам за момента това, понеже кулдауна на това е 60 секунди, а пък той нещо е само за 30, така че мисля, че това ще ми бъде от по-голяма полза. Ами, време е да продължим напред. Това нещо трябва да го махна от тук. Давай, шефе! Сега ще се случи нещо! Каква е тази маймуна? Та, разбрахте. Ей, дете! Леле! Олеле, ръчичката ми! Олеле! Олеле! Ей, сега го ядосахме! Умря ли? Не се обръщай! А, такива ли бе, добре. Те спостават. Това обаче не става! Сега го загазих много сериозно. Сине! Помощ! Не! Защо? Защо? Не мога! Не! Така. Стреляй! Уи! Той нещо се побърка! Чакайте тия да ги усъкатя първо. Този се регенва. Оу! Хил! Това нещо дали ще го улови там? Не, лошо. Тия малки изроди се регенват.
Ох! Чакай, не мога да гледам на 100 посоки едновременно! Май ще е по-добре първо се оправя с дебеля. Или пак не. Тия са много трудни за убиване, бе! Това почти кръв не му сваля. Така, убих го това. Оу, как ме оцели? Не, не! Стреляй, дете! Стреляй! Трябва ми кръв! Вземя ме! Трябва да съм по-бърз. Така, добре. Точно така. Не откачай! Наказах ли те, а? Чакай, че сега ти ще ме накажеш. Пази се, бе, дете! Право в него се наврях. Приключвам те, приключвам те! О, готово! Бой? Бой? Къде вървиш, бе? Тези пък откъде си поедиха? Далеч, далеч! Айде, отпътува. Така. Вземам това. Тук изглежда, че намерих добри дропчета. Frozen Flame. Това е легендари нещо. След което имаме символ на истината. Пари. Кръв. А не, това беше материал. И да, кръв. Понеже посъбрах доста XP, затова искам да си отуча ето този скил, така че закупувам го и готово останах с 183 XP. Сега пък е време да отворим и тази голяма порта. Надявам се повече великани да не изкачат от тук, пък да видим. Ето така. И уоу. Отключих нова земя. Нашата цел беше да се качим на върха на планината, нали? Като гледам, ние сме вече почти там. Ти моля да ги чупя, мога. Обаче взех само 5. Как си увър? Няма що. Да си взема кръв. Брадвичката в ръка, моля. И да видим сега. Уоу. Какво е това нещо, бе? Това е дявола. Този сега ще изчезне. Чакай, бе. Как се появи тук? Making sure you can finish your journey. Why wait to warn us? I was busy saving my friend, if you remember. Тази ми изглежда съмнителна. Magic, even I can't dispel. Only the pure light of Alfheim is strong enough to break through. But that road is long. What does this goal mean to you? It's everything. Follow me. Чакай малко, бе. Къде ще ме водиш, бе, жена? Maybe I see more of myself in you than I'm willing to admit. Maybe. Maybe by helping you I'll make up for a lifetime of mistakes. Or maybe I just like you. Еми, добре. Да видим тогава. Even though you shot my friend. Yes. Да, а когато Глиганът е единственият ти приятел. Уау. To a realm. И се доверяваш на такава жена. Добре. Интересно.
Да видим къде ще ни заведе тази откачалка. What? Получих 2000 FP за това! Ай, ще мога да си отключа още скилове. Къде ни доведе? И как по-точно? Ау, чакай, забравих, че тази е вещица. The dwarf at the foot of these hills. Чакай сега. Защо се движа на едно място? Добре, оправи се. Сега ще се спуснем, нали? Да, чакай бе! Аз искам нагоре, не надолу! Ех, значи... Какви простоти върша, не е истина. Така, шефе, давай да се спускаме. Ааа! Ама аз мислих, че ще се хванем със е така с нещо и по него ще се пуснем, а то се оказа като асансьор. И сега ще ти разбия главата. Ще те изсвърля тука. Изчезвай! Ех, той е шута, коя беше бутнал. Еми, ето че вече съм на земята. Сега пътят ми се удължи с 300 метра. Аз бях почти стигнал. Това тук. А! Сериозно ли ме върна тук, бе? Няма що. Добре. Чакай сега, на къде? Назад ли трябва да вървя? Ей, знаеш ли, че това изобщо не ми харесва? Чак до тук! Уоу! Ами добре, давай да вървим! Моля ти се, не изкачай, не изкачай! Ах, чисто е. Ма и тази ли ще до... Чакай малко, бе! А това е кал! Помислих, че това черното излиза от нея. Изминах целият този път, за да се върна. Колко яко. Какво е това, бе? Я ми го дай на мене. Само аз и не мога да мина по това. Айде бе, шефе, минавай спокойно, няма да паднеш. Пък и да паднеш, кулбок си, няма да умреш. Тук не съм минавал. Така... Колко яко място. Гера ми ми пари. Айде да си ги взема. О, тук има някакви руни. Тези ги четохме вече. Нали? Всъщност... Тези ли бяха? Абе, нали ти стрелна по едно подобно? Да, тук бяхме. Чай сега, отваряме. Сега на онзи дългият мост. Да, така, оставаме вратите зад нас отворени за всеки случай. Е, много яко, тя пак се затвори. Пууу, врата тъпа. Чакайте ме, бавен съм. Ето, че стигнахме. Сега надолу. Добре. Сега пък натам. А сега? Аха, добре. Мерси за мощчето. Така, чакай бе, защо героя ми зави сам? Тук не мога да вляза, много бих искал да разгледам. Така, това трябва да го поместя. Така. Айде! Върнахме го. Сега какво ще го направим? Само да не го щупим. Опа. Къде? Така. Оле-ле. Какво прави аз, бе? Опа! Ето че го сложих. Трябва да се кача сега горе и... Да видим. Дали ще ни скъси пътя по този начин, защото доста го удължи преди това. Така... тук е онзи пича, който може да ни подобрява нещата по принцип. Чакай бе. Къде отиде той? Уж беше вътре пък.
Добре. Сега отново ще ни построиш мост или какво? Чакай. Това тук не е за мост, това е нещо друго. А, точно за мост е, добре. Айде! Разкарай се от пътя, искам да минавам по-бързо! Зета ти имаме работа завършена, ей, вещицо! Ще го сложиш на моя. Once you claim the light of Alfheim, infuse the bowstring. Don't forget. Добре, детето ми вече стана магиосник. Чупка сега, чупка. Не ми трябваш. Добре, може да се окаже и добра душа. Ще разберем. Отварям това. Але, хоп! This temple has been asleep. Underwater for almost 150 winters. Как? Needs only the light of the Bifrost to reawaken. Айде! Това дърво е живо? Или просто тяснината магия го накара да мърда? They aren't. These roots are part of the great world tree and make travel between the realms possible. О, това е толкова яко! Така, аз си трябва да го активирам. Дай ми го тогава. To create travel between realms. It can capture, hold and transfer the light of Alfheim. Place the Bifrost there. Добре, шефе, поставяме. Фрас! What now? Give it a moment. The temple needs time to wake up from its long slumber. It is from this room. And this room alone, that you will be able to cross between realms. What you see before you represents the temple in which we stand, as well as the realm towers that encircle the Lake of Nine outside. Эха... All the realms exist in the same physical space, reflections of each other. These doors, the towers outside, and the Nine realms are all intertwined and coexisting on the branches of the World Tree. Separated only by the Bifrost light of Alfheim. This place can focus and control that light. Това е толкова яко! Only an artistic representation of it. No, the Yggdrasil is much, така ще мога доста по-лесно да пътувам. Is bound to the fate of the world, just as we are bound to it. The tree nourishes our soils. The dew from its leaves feeds our valleys and rivers. The tree's very existence supports all of creation along its boughs. Its life energy interwoven into the tapestry of life. Birth, growth, death, and rebirth. Което значи, че ако унищожим това дърво, всичко ще приключи. Everything comes back to the tree. Еха. So, that's how it works. But I'm guessing you were looking for a more practical answer. Yes. Very well. The bridge you pushed outside is currently positioned to lead to the realm of Vanaheim. Instead, turn the wheel to our actual destination, Alfheim. Wait, is this moving the big bridge outside? Yes, the wheel turns the bridge, and the bridge aligns to the different realm. Толкова лесно, аз отвън се мъчих 3 часа да го отключа. There's no tower on this one. And that's why realm travel to Jotunheim is impossible. Without a tower for the bridge to lock into, the sequence can't begin. Every realm has a travel room that unlocks the bridge. И батерията на джойстика ми пада. I'm giving you the one for Alfheim. Now you can lock in your destination. Добре, и пътуваме. Remember to take the Bifrost. You don't want to lose that. Да, сетих се спокойно. Ето сега. Това нещо се върти и тази порта пред мен трябва да бъде място, което си избрах. Как да мина по той чудове? Или то... Олеле! The Jotunheim Tower disappeared from all realms over 100 winters ago, when the giants vanished from Midgard. Where the tower they moved it remain a mystery.
Бум! И получих още 2000 XP. Аз съм бог. А сега... път моля. Ето така. Супер. Bye, Frost's dog. This trip was its last use. There's no going back until it's replenished with the light of Alfheim. Тихо, тихо, вече не ми трябваше, разбрах как работят нещата. Отваряме. Излизаме. И сега, когато вървим право напред, ще бъдем точно там, където трябва. Уау! Това вече е интересно. Този свят изглежда много по-спокоен. Да, да, спотвам лайта, спокойно. See that column of light on the horizon? It's housed in the heart of a ring temple. We'll find what we need there. No, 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 no. Damn it, not yet. What's happening? To restore the Bifrost magic, you must step into the light. But be very careful not to get caught. Тя не е за този свят. Нещо ме съмнява още повече. Не, спокойно. Not likely. Come. Това май беше преиграно според мен. Еха, отучих още една нова арея. Stay by me. Така... What? Къде се намирам в момента, бе? Абсолютно нищо не съм отключил този свят. Мале... Както виждате, имаме вече два свята. И общо 9. Тази игра ще се окаже по-дълго, отколкото очаквах. Okay. Хора, ще оставя обаче разглеждането на този свят за следващият път. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бъде, че бяхте. Бай-бай!